Той е на 49 години. За повечето хора това е възраст на равносметка на дом и семейство. За Анатолий поредната година на улицата. Без покрив, без сигурност, без място, което да нарече свое. Още от първия му ден животът му започва с изоставяне. Аз съм бил бебе, когато ме е изоставила пилини в конюшната и човека на обяд идвал да си храни коня и коня щял да го ритне да го приби. Виж колко му животинче е изпратен от Господ и как ме е пазил кончето. И човека след това извикал полицията, взели са ма пилените и са ма дали в дома и детете. Години по-късно, когато пораства, той остава сам, без дом и без посока. Улицата се превръща в негово ежедневие. Аз никога не съм имал дом. Никога жилище, аз никога не съм имал. С единствен багаж, одеяло и калъвка, Анатолий тръгва към София. Там започва истинската борба за оцеляване. Като навърши години, дават едно одеяло, една калъвка и казват до тук е държавата и оттам нататък почва да се бори сам с живота. Продължавам да се боря с живота. Благодаря на Господ, че не ме изоставя, помага ми. Отидох в София на Централна гара. Аз пак долу по тини шахти, вътре в шахтите долу, дето има едни големи тръби, топли, дето минава топлата вода. Улицата няма правила, няма сигурност и няма прошка. Нощите минават на пейки, по гари и на места, където страхът не те пита дали си уморен. На улицата ще се живее виж сега, трябва да имаш силна борба. Живота е по-добър учител от майката и бащата. Трябва да имаш силна воля и силна борба да се бори с живота. Аз повечето нощувам на ЖП гарата, на пейките. С страх спиш, ама не щеш, ляга си спиш там. След години на улицата, Анатолий решава да потърси биологичната си майка с надеждата за подкрепа. Надеждата обаче се оказва кратка. Там открих собствената си майка. Аз я познах, тъй като в първи клас 2 пъти ме е взимала от Крушина от дома. Я познах с очите си. След който тя ме прибра за една седмица, прибра един човек от улицата да живее с него на семейни начала, ме изгони в най-големия от зимата. За да оцелее, Анатолий работи, когато има възможност, но често остава излъган и недооценен. Въпреки това не се отказва. Работа. Обаче насреща искам да ми се оценява труда, който съм дал. Много пъти съм лъган. Господ е дал на всеки един изпитание. Но на мен толкова изпитание ми е дал, но продължавам с Божията воля да се боря с живота и не се предавам. Мечтите му са като на всеки друг човек – дом, семейство, дете. Но улицата поставя граници, които трудно се прескачат. Историята на Анатолий е историята на хиляди хора, които живеят между пейките, гарата и студените нощи. История за живот без адрес, но с воля да продължиш напред, дори когато улицата е единственият ти дом.